На социалните мрежи е пълно с олигофрени, които показват някакви безумни упражнения, само и само да съберат някое друго гледане и някое друго харесване. Сега ще направим напът, след това бицепс. Напът и след това бицепс. Това е едно от най-малумните неща, които мога да направиш. Реално погледнато ти комбинираш една от най-силните мускулни групи в тялото, в моят случай ръцете, но при повечето хора по принцип са крака, с бицепса. Това е абсолютно безумие. Няма как да комбинираш две мускулни групи с една и съща тежест, особено ако целта ти е хипертрофия. Абсолютна тъпотия. Сега правим бицепс и раменна преса. Правим бицепс и раменна преса. По-добре, направи си бицепса, стави тежестта, вземи друга тежест и с нея си направи раменната преса. Така и така сме тук. Има още едно. Майко мила, корема ми гори. Корема ми направо ще се пръсне всеки момент. Напусни.